Одбелјазването на најголемија христијански празник Великден в храма Рождество на Пресвета Богородица в Цариброд започна вчера с богослуженија. Утре, на распети петък, денјот в којто Исус Христос е распънат на крста на Голгота, плаштеницата ще бъде изнесена в 14 часа, а началото на опелото Христово слитејно шествие около храма е објавено за 18 часа. В събота, 19 април од 8 часа, ще бъде отслужена света литургија, както и на Великден 20 април. И на втория и третия ден от празника, на Великденски понеделник и Великденски вторник, литургијата ще започне в 8 часа. В неделја по случај Великден туристическата организација Цариброд организира традиционната пројава Великденска перашка. Ове неделе 20. априла обележава се најрадосниот христијански празник Ускрс. Туристичка организација Цариброд традиционално сваке године на Ускрс организуе манифестацију Великденска перашка. 18-та поредно манифестација Великденска перашка почиње у неделju од 11 часова у спортском центру Парк. Овом приликом позивам сву децу, родителje и граđane да доđu jer nas očekuju igrice za decu, takmičenje u pisanju uskršnjim jajima, nagrađivanje za najlepša slikana jaja, proglašenje za najukusniji kozmonak i iznenađenja za najmlađe. Da zajedno obeležimo uskršnji dan, dođite na manifestaciju Великденска перашка. Традиционална великденска перашка у Димитровграду. Неделја 20. април, 11 сати. Плато испред спортске хале. Браќо и сестре, Воскрс нам стиже, драго ме Богу, сад смо све ближе. Отварање манифестације уз благослов свештеника Драгана Лазиќа. Награде за најлепша ослика на ускршње јаје уз учешće деце до 14 година. Забавне игре за децу и родителje. Награде за најлепши и најукуснiji kozunак. Takmičenje u tucanju uskršnjim jajima. Dok nebo slavi, zemlja se trese i srce boje, Hristos voskrese. Organizatori: Crkvena opština Dimitrovgradska i turistička organizacija Caribrod. Velikdenska peraška, 20. april u 11 sati. Vaskrese Hristos u večnosti živeću. Учениците од основните и средни училишта са в пролетна вакансија до понеделник, 21 април вклучително, а на училиште ще се заврнат на 22 април. Пробниот окончателен испит за осмокласниците е насрочен за 23, 24 и 25 април. В првиот ден учениците ще решават тест по српски, тоест мајчин език, вториот тест по избран предмет и третиот ден по математика. За Меđunarodниот ден на труда 1 мај учениците ще почиват още 4 дни, од 1 до 4 мај. Вчера в Бела Паланка се проведе областниот преглед на рецитаторите. Представиха се општо 47 учасници од Пиротски окрг, като надпреварата се проведе в 3 возрастови категории. Надпреварата на учениците од 1 до 4 клас, втора се класира Емили Петров од основното училиште Христо Ботев, а при състезателите од 5 до 8 клас трети остана Велко Стојанов. В категоријата на гимназистите се състезаваха 8 ученици. Уна Манчев од гимназијата Свети Кирил и Методи успја да земе второ място, а трета бе цариброчанката Кристина Гоцев, којато учи в техникума в Пирот. Победителите во областниот преглед ще участват на републиканското соревнување за рецитатори во Валјево на 17 и 18 мај. Ученикът од први клас на основно музикално училиште доктор Драгутин Гостушки од паралелката в Цариброд, Алексеј Маринков участва меđunarodно онлайн състезание за акордеонисти и спечели трета награда. Състезанието се проведе од 4 до 7 април в град Турку, Финландија. Алексеј е од клас на учителја по акордеон Душан Ѓорđević. Од музикалното училиште уведомјават, че вече могат да се записват деца в први клас на музикалното училиште. Формулярът за кандидатстване може да бъде попълнен на уебсайта на училиштето или лично в зградата на училиштето. Записването на деца до 9 години ще продължи до 15 мај. Заинтересованите деца могат да избират между секциите по пиано, цигулка, акордеон и китара. Обучението е 6 години и е безплатно.
След скорошното гостуване на сцената на Народния театър Пирот с пиесата "Най-красивата", актьорите от театър Христо Ботев във вторник вечер този спектакъл по текст на Мартин Макдона и режисиран от Стоян Младенович изиграха и на сцената на Дома на културата в Бела Паланка. През следващата седмица, на 23 април, сряда, царибродските актьори ще гостуват в българския град Костенец, където ще играят спектакъла "Духовен бульон с картофи" по текст на Дензел Ребеловски, постановка на Ивайло Спасов. 19-я кръг на първенството в зона Изток футболистите на Балкански в събота, 19 април, гостуват на Бор 1919. Срещата ще се играе от 16 часа и 30 минути. Преди този кръг Балкански е трети във временното класиране с 31 точки в актива, докато домакините им са начална позиция с 50 точки в актива. Утре над повечето райони в страната се очаква променлива облачност, на места с краткотрайни превалявания и гръмотевици. Югоизточният театър постепенно ще отслабва. Минималните температури ще се движат между 11 и 15, максималните от 19 до 23 градуса. В Цариброд утре ще е променлива облачност с условия за краткотраен дъжд сутринта. Вятърът ще е слаб с променлива посока. Минималната очаквана температура около 12, максималната около 19 градуса. В събота ще е предимно слънчево със слаб вятър с променлива посока. Максималните температури ще са между 21 и 25 градуса. Предимно слънчево ще е и в неделя, на места с променлива облачност и с температури между 22 и 26 градуса.